Здравейте, хора. Не това. Купих такова БМВ за едно. Какво Ауди беше? Толкова Ауди. Този. И пак ми го върнах. Те ми се скъпили на петки, бяха утре в Китайки. Сега караме този час. Аз ви казах, ако искате нещо хора, пишете в коментарите. Анди Студио, познавате ли който гледам? Знаете ли какво? Те ме последваха и казаха, ти напоследваш. Значи, купи си с някакво Ауди, някакво БМВ. Аз как добре. И направих видео 2. И си купих. Да не беше Анди Студио, хора. Аз съм го объркал пътя. Много пачи. Махам тук, хора. Бе, тила. Скъв много. Тук влизам. Има хора. Вижте, хора. Без да пусне това нещо. Има пари. Добра бангия. Сега хора, прибираме се и чуйте. Имам 5000 лева. Те не ги гледате, че ги не може. Някой път, че ги имам. Хора, айде, чао, чао.